Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Криско и започвам ново оцеляване на Майнкрафт. Точно тук беше спаунът. Тук ме спауна. И ето, тук сме някъде до джунглата. Ясно там къде. И ще замеря малко дърво. И някъде тук ще е къщата. О, колко би? Нека да го вземем. Ако стигне... Защо така малко ме лаги? Така. Нищо не ме даде. О, извинете. Така. Имам дори мод за да си променям. Примерно да мога да се правя на животни, на различни чудовища на животни. И за четвърти епизод на Мъта ще има утре. Съзнам колко назад ще имаме и пети, и шести. Ще има много епизоди. Не знам точно колко. Да. И може да започнем на поредица на Counter-Strike, на Counter-Strike CS. Знаете какво е, 100%, съм сигурен. Да. Да направим един крафтинг тейбъл. Така. Да щупим още дърво. Нормално един път снимах, пак започнах на поредица, обаче така ми лагише и отказах се. Ама сега не ми лаги, това е якото. Набрага. Една кирка. Един меч. Да, и това. Типа газ. Нека взема върпенче. И да тръгвам. Ето къде ще си правя къща. Чай да му да взема още малко дърво. Че нали съм дошъл сега точно. Колко би... Не виждам да са пораснали. О, има тук едно пораснало. Ще го взема. Правя фермичка. Добре, дай ми 3. И нека да вземем малко... дърво. Хайде само да видя от настройките на от Options. Да, добре. Може и в някой епизод... да, може и да стане. И Данков да бъде в някои тези епизоди. Ама трябва да се опитам да сложа мапа на сървър. Но май няма да бъде, май само аз ще си играя. Защото това нормално... Не, това не е сървър, ама... Май ще го слагам на сървър. Ма не е сигурно, май няма да стане. Няма да стане. Няма, аз тук си играя сам. Добре, да започваме, значи къща ще бъде така. Какво правим? Така. Значи на един етаж и няма смисъл да я правя на два етажа. Покрив ще направим. Ще направим един остър покрив от wooden planks. Мисля тук е да направя една мина. Ето къде е надолу да се тръгва. Да, ще правя. И да започваме. Мината. Така, малко камък да вземем. Да се направя каменни инструменти. Значи ще направя една кирка камена. За кого ги направя тия дървените истории, аз не знам. Нямаше смисъл. Така. И една брадва.
Значи и съжалявам, че в епизодите на МТА Данков не се чуваш много добре, обаче ще се постараем сега в новите епизоди, защото сега ще правим четвърти. Данков да се чува по-добре и да го разберете какво говори. Да. Се постарая аз по-точно, защото той нищо няма да направи. Помага, по-точното аз снимам и аз трябва да оправя всичко. Просто микрофонът не беше до говорителя и Данков не се чуваш много добре. И не се безпокойте, в другите епизоди на МТА ще му се чува гласа добре. Оправил съм го вече. Как да го стигна това? Аз май мисля... овца. Охо, доста овци. Аз още няма си правили го. Първо ще ги примамя. Тук има бая. И точно 3, ама... Сега... Да ги трепа... Не, няма ги трепа. Няма смисъл. Няма да ги трепа още. Ще направим сега набързо една фермичка. За овци. Не само за овци, и за крави. Така... Ето. Имаме 40 и колко градки. Къде да направим тази фермичка? Ето къде да я направим. Така... Значи... Така... И после... Какво гледаш на крава? Първо трябва да ги примаем по някакъв начин, защото... И както казвам във всички епизоди, почти всички, програмката ми за снимане е малко... Тя е по-точно не малко, тя е демо версия. И нямам... Мога само по 10 минути да снимам, това е гадното. И сега скоро ще се купувам значи бандикам. Става въпрос за бандикам. Да, и всеки епизод ще бъде само по 10 минути. Сега тъска как да я накараме сега и тя да се качи горе. Да я вкараме да е вътре. То повече от... Аз ако имам 2 крави, то повече не ми трябват. Дай първо да направим бързо една фермичка тук. Само 2 крави, 2 овце, после аз ги размножавам. Винаги така правя. Знам колко да си имаме един сървър, дето си играем понякога. И върна се отново. И мисля, това е за епизода. Не, още малко ще поснимам. И става вечер. Да, нека да убия едната крава сега. Куда я правя? И това е за епизода и довиждане.